В МВР се работи изключително много. Вътрешното министерство работеше и по празниците, докато някои други почиваха и нямаше проблем. Това заяви от парламентарната трибуна вицепремиерът и вътрешен министър Румяна Бъчварова. По думите и в началото на политическия сезон са започнали спекулации, които тя определи като опити за атака срещу ведомството. Повод за изказването и са критиките от последната седмица, които започнаха след двете поръчкови убийства. От бизнес организациите поискаха нейната оставка. Знаете, в последните дни вицепремиера беше на работно посещение в Китай. Тя коментира неразкритите убийства от последната година. Репортаж от новините на канал 3. Министър Бъчварова беше на визита в Китай, докато в столицата само за седмица станаха две показни убийства на бизнесмени. Във Враца беше убито 18-годишното момче, а и в страната станаха няколко показни обира на банкови клонове и банкомати. В изявлението си пред журналисти в Министерски съвет Бъчварова не допусна журналистически въпроси, след което разкритикува и медиите заради засиленият им интерес към разследванията на убийствата. Виновни, според Бъчварова, са и партиите, които констатираха, че министър на вътрешните работи в сянка е самият премиер Борисов. Човека, който управлява МВР, е Румяна Бъчварова. Много мрез да говоря в трето лице, но това е факт. И всеки, който поставя под съмнение този факт, вероятно има други намерения. Най-ценният ми съветник и консултант е господин Борисов. Той има неизчерпаем опит и аз трябва да съм абсолютно неразумна да не се възползвам от него. По повод на коментарите от последните месеци и съвсем конкретно от последните дни, мога да кажа две думи, много категорични. И тия думи са «стига вече». Казвам ги на всички политици, които си позволяват в началото на новия политически сезон да експлоатират темата МВР. Казвам го на всички коментатори, които смятат, че МВР е нещо като българския футбол, всеки може да се произнася за неговата работа. Казвам го на всички бизнесмени, които правят декларации. Казвам го и на всички бивши служители. Вчера отсъствието на министър Бъчварова от страната бе определено като нелепо. Днес тя открадна думичката от опонентите си и именно с нея определи декларацията на Конфедерацията на работодателите и индустриалците в България. В документа бе заявено, че ако убийството на бизнесмена Александър Антов не бъде разкрито, бизнесът ще поиска оставката й. Мисля, че по-нелепа декларация отдавна не сме срещали. Първо, защото ясно личи личния мотив в изведените позиции. Второ, защото очевидно няма достатъчно добре познаване за процеса, по който се правят разследванията и за отговорности на министъра и на оперативното ръководство. Според министър Бъчварова, пък интересът на обществото към това работи ли МВР и какво прави, за да се предотвратят показни убийства в София, било преднамерена кампания към министерството. Да се генерализира този проблем по истеричен начин, при това, означава преднамерена кампания към МВР и съвсем реални пречки пред работата на служителите на МВР. И призна, че по убийството на 16-годишният Георги, намушкан в Борисовата градина в София, МВР не е напреднал и милиметър. И за съжаление, нямаме резултат, с който можем да се похвалим, но мога да ви уверя, страхотна работа е свършена. Бъчварова показа и статистика, според която убийствата намалели с 25% от 2009 година насам, а разкриваемостта им скочила до 30%. Лидера на ДСБ Радан Кънев обяви пред Дарик Радио, че подготвя нов десен политически проект, с който ще участва на предстоящите президентски избори в края на годината. Кънев не отхвърли възможността той да бъде кандидатът за президентския пост на новата партия. Какво ще се случи в парламент обаче през новия сезон, който стартира днес след дългата ваканция? За трусовете в Народното събрание Наделина Анева говори с депутати. Господин Цветанов, в вашата декларация за началото на тази парламентарна сесия казахте, че е неразумно да се мисли в посока предсрочни избори. Защо? Защото всичко, което се случи през 2015 година, дава много добра основа за надграждане на постигнатото. И днес страната ни има много по-голяма стабилност. Има много по-добра легитимация и пред европейските ни партньори.
И самия факт, че от приходните агенции за 2015 година имаме над 2 милиарда 853 милиона лева събрани повече пари съпоставимо с 2014, означава, че действително правителството полага максимални усилия да оптимизира дейността си и да има повече приходи в бюджета, за да може да се разпределят за повече секторни политики. Ще успеете ли обаче в управляващата коалиция да постигнете съгласие? В момента готвите анекс към коалиционното споразумение, така че да продължат реформите. Някои депутати тук казаха, от тук нататък вече реформи не могат да се правят. Ние имаме една много странна ситуация. Имаме коалиционно споразумение с политически субект Реформаторския блок, който е формиран от 5 политически формации, като едната заяви, че няма да подкрепя вече правителството, но нейните представители са в изпълнителната власт. Аз подобен парадокс не съм виждал никъде в нито една европейска демократична държава и съм убеден, че всичко това, което се случва, е продиктувано от предстоящи президентски избори. Явно, може би, някой иска да реализира личните си проекти, но не и да загърби егоизма, да загърби всичко това, което руши държавността. И аз съм убеден, че в предстоящите месеци ще стане ясно всичко за двуличието, за това некоректно поведение, което наблюдаваме в момента. 13 от Реформаторския блок ли все още подкрепят този анекс? Към настоящия момент говориме за колеги около 13-14. Но аз съм убеден, че във времето ще има и други колеги, които може би ще осъзнаят важността от техния глас и от отговорното поведение, което трябва да имаме в пленарна зала. Защото не е нормално да разговаряш с политически партньори, те да обещават едно, а в действителност да правиш съвсем различно. И тук искам също да благодаря и на опозицията, защото аз съм казал, че 43-тият парламент е доста по-различен от всички останали. И затова ние залагаме на конструктивизма, на отговорното поведение и искам да благодаря, въпреки различните мнения, които имаме и острите сблъсъци на моменти, на опозиционните партии и депутати, които всъщност в определени моменти се отнасят много отговорно, защото слагат националните интереси пред личните, партийните и всички останали неща. Господин Зеленогорски, ще остане ли стабилна коалицията през тази пленарна сесия? Вчера имахме първо заседание на мнозинството на политическите сили, които управляват. Моето впечатление е, че се обединяваме около основни приоритети и че изобщо не се поставя под съмнение управляващото мнозинство. Сред тези приоритети, естествено, са и тези, за които аз говорих в пленарна зала, съдебната реформа, бързи промени в закона за съдебната власт, съответствие с Конституцията, процесуалните закони, нова наказателна политика, антикорупционния закон и, разбира се, изключително важно и вече стартираме процедурата за бързо така обсъждане на всички предложения за промени в избирателния кодекс, защото искани се до края на юни всички промени да минат на второ четене, достатъчно отдалечени от момента, в който са изборите за президент. Бих искал да кажа ясно, че за нас от блока е важно да има електронно гласуване. Ние ще гласуваме за електронното гласуване, почистване на списъците от мъртви души, машинно преброяване, професионална администрация, активна регистрация, все неща, които ще помогнат на практика най-действения механизъм на една демокрация и изборите да бъдат достатъчно честни. Казвате, ние имате предвид едната половина от Реформаторския блок, 13-те депутати ли? Днес аз бях упълномощен от всичките 23 депутата и това, което казах в залата, на практика се подкрепя от всички депутати на Реформаторския блок, т.е. по тези приоритети има пълно мнозинство в рамките на парламентарната група. Как ще вземете решение в групата, с които не са съгласни ДСБ и гражданската квота, защото вие нямате 2/3 тези 13, които подкрепяте програмата на правителство? Няма никаква драма. В много от случаите, в които не можехме през тази една година да постигнем мнозинство, ние се съобразяваме с правилника. Правилника е, че в такива случаи всеки действа съобразно личната си съвест,
и съзнанието си, така както е залегнало в Конституцията и до сега не сме имали някакъв проблем. В смисъл, напълно е възможно, между другото и в управляващо мнозинство, когато подписвахме този документ, с който създадохме това управление, ние сме написали, че по определени теми всяка партия или политически проект е възможно да запази особеното си мнение. Тоест не се случва нищо по-различно от това, което се случва и в рамките на управляващото мнозинство. И това за мен не е голяма драма. Голяма драма е, ако 100% от случаите имаме разминаване. А ние ще имаме разминаване в не повече от 20% от проблемите, които обсъждаме. Тогава всеки гласува по съвест или съобразно решението на партията, от която е част. Очертахте ли ги тези 20% темите, по които ще се разминете? Сега работим по това. Аз помолих колегите с нощи на парламентарна група и нямаше никакви опоненти да обмислим кои са важните приоритети, по които имаме 100% единство, и тези бяха споменати в залата, но не са само те, защото програмата за управление е доста мащабна. Ще получим скоро информация от колегите. Надявам се на някои от следващите заседания те ще обяснат, но да кажем, те се вълнуват много от това, което се прави в областта на финансите, и предполагам, че това ще бъде една от темите, по която няма да имаме общо мнение. Не виждам някакви сериозни основания за предсрочни избори. Друг е въпросът, че конюнктурата е много динамична и за много кратко време може да се промени. Но за предсрочни избори може би една единствена партия има така някакви основания на този етап. Правителството може да свърши много работа. И в парламента могат да се приемат необходимите законодателни размери, но аз казах, ако някакси определени политически сили възприемат, че националното е над партийното, тогава работата ще тръгне. Докато се гледа тесно партийния интерес, докато си играеме на... Хайде да не ги квалифицирам, но... Или нашето, или нищо няма да се приеме, естествено ефекта от работата ни ще е нулев, нищожен. Предстоят толкова сериозни неща, на път сме да ги свършим. Няма да се повтарям с всички. Съдебната реформа, корупцията. Ако се разговаря разумно, професионално, загърбат се, нека да си има политически тези, но не те да се налагат на всяка цена. Аз го казах и в декларацията. Политиката, известен е принципа, е въпрос на решенията, които в момента могат да се вземат. Съобразно конкретната обстановка в страната, на гласите, етапа на развитие, а не това, което сме записали в политическата си програма. Това са крайни цели. Това е въпрос по някой път и на стратегически дълъг период от време. Ние сега сме за един мандат от 4 години, който дава един много по-къс хоризонт на тези цели. По-сложно ли става да се правят реформи, след като имате една група в управляваща коалиция, която наполовина е в управлението, наполовина в опозицията? Вижте сега, аз лично това не мога да го разбера и определено мисля, че представлява обект на научно изследване. Това е един принос български към световния политически опит, който трябва да се изследва. От управленска гледна точка това е пълен нонсенс. Оказва се, че от политическа е възможно. За мен е непонятно как може да бъде това. Има една приказка в народа, хем душата в рая, хем дядо Боже за шлифера. Нещо такова ми прилича. Дали АБВ са запознати с готвения анекс към коалиционното споразумение? Има ли неща, които ви притесняват? Не, не съм запознат. Имате предвид анекса на реформаторския блок с ГЕРБ. Това е въпрос на техни преговори, техно споразумение. Друг е въпросът, че след подписването евентуално на такъв анекс, ние ще трябва да преразгледаме, най-малкото да направим преглед на нашето споразумение за подкрепа с ГЕРБ, защото новите текстове или
споразумения, които са стигнали, могат да бъдат подкрепени от нас, съобразно нашата програма, но могат и да не бъдат подкрепени. В този смисъл може да настъпи актуализация на нашето споразумение, съобразно новите текстове, които има в споразумението на коалиционните партии, ГЕРБ и реформаторите. Като цяло, бъдещето е изцяло в ръцете на четирите партии, които формират подкрепящото мнозинство. Никой не трябва да се заблуждава, че опозицията може да направи, нищо не може да направи. Естествено, просто защото е доста така беззъба и доста обезсилена от обстоятелството, че четирите партии работят в условия на диалог и на противопоставяне. С други думи, има си много сериозни опозиции, така и обструкции по отделни въпроси. Знаете, че ние не сме гласували за дълга, бяхме против повишаването на пенсионната възраст. Редица други важни такива за ГЕРБ поне решения, които обаче противоречат на нашата програма. Но това от друга страна не пречи да се подкрепя всичко, което е добро. И така в духа на диалогичност мисля, че нещата вървят. И точно този дух в бъдеще зависи как ще протече следващата сесия, а не от декларациите. Искам да подчертая и да обърна внимание, че коалиционното споразумение има смисъл само да определи взаимоотношението между тези две партии, но само единствено в посока на изпълнението на програмата, която сме подписали четирите партии. Ако те договорят нещо, което не е съгласувано с нас, естествено може да има сериозни проблеми. Може ли да кажете дали заедно с договарянето на този анекс се договарят и промени в кабинета, персонални и евентуално структурни? Това въпрос изобщо не е коментиран и не е поставен. Ако има някой, който има право за това, това е министър-председателя. Той може да прецени във всеки един момент дали се нуждава от структурни или персонални промени, да ги координира в рамките на управляващото мнозинство и те да се случат. Внасяте ли промени, нови промени в Конституцията по отношение на съдебната реформа? Споменахте нещо подобно в зала? Аз споменах, че ние имаме идея да започнем един по-широк дебат в рамките на обществото, за да заложим нови идеи за промени в Конституцията, които да бъдат по-пълни, по-дълбоки и да дадат шанс не само за съдебна реформа, но и за много други неща, от които се нуждае българското общество. Аз, например, бих могъл да кажа, че без промени в Конституцията не можем да въведем второ ниво на местно самоуправление, както е във всички модерни държави, към които се стремим. Има и много други неща, които трябва да бъдат обсъдени, да минат през промяна в Конституцията, за да вървим към този стандарт европейски. Възможно ли е такава промяна в рамките на този парламент? Всичко е възможно, защото промените в Конституцията изобщо не влизаха в плановете на управляващото мнозинство. В един момент се оказа, че съществува такава възможност и макар с доста въпросителни, макар да не сме доволни от това, че не всички наши предложения влязоха, все пак сме доволни, че промени има и че това дава шанс за една ефективна съдебна реформа. Наистина ли ще правите нова поправка в Конституцията? Аз се придържам към реалните неща. Мога да ви кажа, че постигането на над 180 гласа, което направихме за промяна на Конституцията, смятам, че е недостижима цел в сегашния парламент при това противопоставяне, което вече усещаме, че някой иска да го генерира и смята, че ще има политически дивиденд. Защото поведението на представителите от ДСБ и по-специално на Радан Кънев е точно водено само от конфронтация, сблъсък, за да може да извлече някакъв личен дивиденд. Аз само мога да препоръчам, че по този начин политика в България вече не може да се прави. Защото българското общество вече не иска тази хранителна среда. Българското общество иска да има отговорни политици, които да се придържат към надписа, който е на сградата Съединението прави силата и въпреки различията, които имаме, все пак ние сме избрани от българските избиратели и трябва да работим в тази сграда, която е най-висшият орган на държавата, Народното събрание. Радан Кънев е тръгнал да прави десен проект. Казва, че ще прави силна дясна партия. Има ли ресурс, има ли възможност в дясно да се разшири пространството? Като част от политическия проект, който беше реализиран 2001 година,
Знаете, че ДСБ беше създадена точно когато приключи мандата управленския 97-2001 година на премьер Иван Костов. Все пак той е бил премьер на страната и трябва действително да се отнасяме с уважение към всеки един премьер или президент на страната, защото това е бил изборът на народа. Но това, което видяхме 2001 година, е да бъде разбито дясното и да се направи политически субект, който да приеме активите, но да остави пасивите, защото всяко едно управление има съответните негативи, които трупа. И това, което се случи 2001 година, го виждаме сега като повторение и 2016 година. Господин Миков, какви ще бъдат приоритетите на БСП през тази пленарна сесия и дали ще има серия от вотове на недоверие? Последователност в ангажиментите, които сме поели, когато сме се явили на избори. Последователност на законопроектите. Данъчната политика трябва да бъде по-справедлива и прогресивното облагане е на първо място. Диференцирана ставка за детските стоки, детските храни, за да може да дадем знак към младите хора, защото кризата демографската е ужасяваща. Разбира се, мерки в икономиката за малки и средния бизнес. Пак свързано с изискванията за участие в различни процедури и то е свързано с изчистени задължения на едрите играчи към подизпълнителите. В момента малките и средните фирми загиват от това, че големите играчи не им изплащат задълженията. Най-общо това. А иначе ще настояваме всички политически партии да са наясно със себе си. Къде са? На власт или в опозиция? И за това ще продължим да бъдем настойчиви за внасене на вот на недоверие към правителството. Каква ще бъде първата тема? Спрели ли сте се вече? Няколко теми сме очертали. Днес изпратих писма до парламентарните групи, които не са подкрепили правителството, за разговори, в които да очертаем мотивите и да обсъдим конкретната тема, към която да се ориентираме. Здравеопазване или сектор сигурност е по-болния? Здравеопазване, демографската криза е също един стратегически въпрос, който е от изключителна важност. Очевидно, правителството не мисли по тия въпроси. Ама той няма да падне заради проблем с демографската криза, защото тя има много дълга история. Какво значи история, когато страната загива? Историята няма значение, има значение настоящето и бъдещето. И може да се види как се е развива въпроса с раждаемостта, когато управляват леви правителство и когато управляват десни. Мерките на икономии, на затягане от и пестене от бедността на хората, от мизерията на хората, убиват и раждаемостта. ДПС по-скоро ще подкрепя правителството или бихте се подписали под един вот на недоверие, какъвто ще ви предложи БСП? Чухме във вчерашния ден, че БСП започват консултации за иницииране на вот на недоверие. Естествено, ние ще участваме в подобни консултации. Ще видим какво предлагат колегите от БСП. Ще обсъдим какви теми евентуално те биха могли да предложат и тогава ще вземем нашето политическо решение. Дали и кога е уместно да се внесе вот на недоверие. Тоест имате психологическа готовност да внесете и вот на недоверие, атакувайки определен министър, а не кабинета, така ли? Ние сме опозиционна политическа сила, така че за нас внасянето на вотове на недоверие не е тема табу. Но пак повтарям, нека да чуем какво предлагат, по кои теми, с критики в кой сектор те възнамеряват да евентуално да инициират внасянето на вот на недоверие. И тогава ще вземем нашето решение. Дали да подкрепим и по каква тема и в какъв момент. Ще бъде доста интересно, ако се подпишете под предложение заедно с Местан, Радан Кънев, цялата опозиция в парламент. Вижте сега. Вота на недоверие е един от най-важните политически и парламентарни актове в всеки един парламент. И той е едно от най-ясните разграничителни линии между управляващи и опозиция. Тази гледна точка ние като ясно декларирана опозиционна политическа сила, не би трябвало да имаме скруполи по отношение на това, кой се подписва под едно искане за вот на недоверие. Нека по-скоро другите, които са изпаднали в момента в една неясна ситуация, те да помислят по този въпрос. Господин Сидоров, защо пожелахте на вашите колеги тук дано да няма политическо убийство
драматично ли се очертава да бъде тази година? Ами, защото са всекидневие показните убийства и аз затова им пожелах да не стават жертва през тази година на такова. Това беше, тъй се казва, черна ирония, но изградена, стъпила на факти. В същото време призовахте да се възстанови проекта Южен поток. Така обърнахте се към здравия разум на правителството. Смятате ли, че това е реалистично да се случи, че тук в парламента може да се намери консенсус? Абсолютно реалистично. Нужни са постъпки от българското правителство. Така както служебният кабинет в лицето на министър Щонов с писмено уведомление уведоми руската страна, че спира проекта, така сега обратното би могло да го възстанови. Такива бяха темите от тази вечер. До утре!